Здравейте! Технически анализ на основните валутни двойки за 18 октомври. Започвам с евро-долар. При него възходящото движение продължава въпреки временния изход от възходящия тренд. В момента котировките се намират над съпортивата 1.30 и се насочат към следващата съпортива, която се очертава от последния текущ връх при 1.3171. В посока надолу търговията е ограничена от подкрепата 1.28 и изход от така формирания рейндж ще даде индикация за следващото насочено движение на двойката. Ако изходът е от над 1.3181, ще очаквам тест на 1.3485, а пък в посока надолу, ако търговията премине под 1.28, вероятно ще видим и тест на 50% корекция на поскъпването на еврото от 24 юли. Още по-надолу тест на 61.8% корекция и нивото 1.2440. При двойката паунд долар също имахме възходящо движение, но то се ограничи в ценовия канал, който е начертан на графиката. Към момента търговията се развива над подкрепата 1.6050 и докато това е така, все още ще е рано да говорим за продължение на нисходящия тренд. Ако нисходящата тренд линия бъде пробита, това ще таргетира съпортивата 1.63 и евентуално продължение на възходящия тренд към 1.6440. При долар иена имаме сигнал за продължение на за формиране на възходящ тренд. Именно миналата седмица в анализите стана въпрос за тази динамична съпротива, която ако бъде преодоляна, ще отвори пътя към далечните 82 йени за долар. Това се случи, виждаме как тази съпротива беше преодоляна, след това котировките се върнаха за повторен тест и продължиха нагоре. Текущо съпротива на поскъпването на долара играе ролята на нивото 79.20. Предполагам, че до края на седмицата то ще бъде преодоляно и търговията ще се насочи към следващите нива на съпротива. В посока надолу този сценарий е активен, докато търговията се развива над над дъното от теста на нисходящия тренд, която се намира около 78.60. При австралийския долар срещу щатския долар нивото 1.0161, което щеше да потвърди фигурата двоен връх, все още е непокътнато и дори котировките излязоха от нисходящия ценови канал и в момента се насочват към съпротивата 1.0440. Ако тя издържи и успее да пречупи текущия възходящ тренд, ще очаквам търговията да се насочи към критичното ниво на фигурата и при пробив там ще имаме сигнал за формиране на средносрочен нисходящ тренд. В обратната посока, ако това не се случи и бъде достигнато нивото на последните два върха и съответно динамичната съпротива, която формира триъгълната консолидация на големите графики, именно изход над тези нива ще ни даде индикация за продължение на дългосрочния възходящ тренд, който продължава вече повече от 3 години. Благодаря за вниманието, пожелавам ви успешен трейдинг!